искаш да си помазан, искаш да си благословен, искаш да си успешен, искаш да си служител, искаш да си ръката на Бога тук на земята, искаш да си устата на Бога тук на земята, искаш хората да виждат как ти се движиш и ходиш с авторитет и помазанието на Бога. Ти ще трябва да влезеш в река Йордан. Бог няма да влиза вместо теб. Ти ще трябва да влизаш в присъствието на Бога. Ти ще трябва да го преживееш това присъствие. И това присъствие не се преживява от време на време. Не се преживява от неделя до неделя. Не се преживява от общение в общение. Това присъствие се преживява всеки ден. И като казвам всеки ден, това означава ден и нощ. Ако нямаш присъствието на Бога всеки ден, ден и нощ, Той няма да те събужда вече и да те накара да се молиш за някой. Ако нямаш присъствието на Бога, Той няма да ти говори дори докато спиш, защото Той казва: и докато плътът ти спи, нека духът ти какво да прави? Само присъствието на Бога, преживяно всеки ден, непрекъснато, да не си даваш покой, ако днес не си усетила, не си преживяла, ако днес не си направил нещо, което да е за Него.